Форматиране на текст на ниво абзац. Номерация. Зареждане на нов документ. Следвайте последователно стъпките, кликнете на старт бутона, който се намира в долния лявъгъл на работната лента. Отваря се стартовата лента, където селектирайте категорията Всички програми или All Programs. Селектирайте категорията Microsoft Office. Ще се покажат приложенията на Microsoft Office, от които кликнете на Microsoft Office Word. На работния екран ще се зареди прозореца на текстовия редактор Word. Настройки на документа. Селектирайте категорията Page Layout. В категорията Page Layout кликнете върху Margins, където се задават настройките на отстоянията, в които няма да се изписва текст в работния лист. В категорията Page Layout кликнете Orientation, за да зададете ориентация на работния лист, портретно или Landscape. В категорията Page Layout кликнете на Size, където изберете размер на работния лист. Размера на работния лист и настройките при отпечатване трябва да са едни и същи. В категорията Page Layout кликнете на Columns, където можем да разделим работния лист на колони. В категорията Insert и селектирайте Page Number, номерацията може да бъде горе ляво център дясно или долу ляво център дясно. Селектирайте текст, който искате да форматирате, кликнете десен бутон и от падащото меню изберете опцията Font. Зарежда се прозореца Font за форматиране на параграф. Задаваме шрифт, стил и размер на символите в параграфа. Избираме цвят на символите на параграфа. Ако е необходимо, можем да зададем и стил на подчертаващата линия. Можем да зададем цвят на подчертаващата линия, различен от цвета на текста в параграфа. Можем да задаваме ефекти на задраскване с една или две линии, горен или долен индекс, малки и големи главни букви. Съхраняване на документ. Кликнете на категорията Файл. Отваря се падащо меню, от което селектирайте Save As. Отваря се прозореца Save As, където посочваме директорията на съхраняване, името на файла и неговото разширение, след което натискаме бутона Save.